Честита Коледа на всеки един от вас. Бог да ви благослови с желанията на сърцето ви. Всеки един лично, който гледа и слуша това послание. Знаете ли, че ако сте приели със сърцето си и сте изповядали с устата си, че Исус е Божият Син, то вие вече сте благословени. Защото всеки, който е приел Исус за свой Господ и Спасител, е вече благословен от Бога. Сам Бог го казва в книгата на 1 Йоан 4 глава 15 стих. Който изповяда, че Исус е Божият Син, Бог пребъдва в Него и Той в Бога. Така че ако ти си повярвал със сърцето си и си изповядал със уста си, че Исус е Божият Син, то ти си благословен от Бога. Защото това Той вече пребъдва в теб и ти в Него. Кажете амин на това. Нека се помолим преди нашата проповед. Татко наш небесен, благодарим ти за това, че ти ни дари Спасител, който да умре за нас и по този начин да ни изкупят греховете ни, които по никакъв друг начин нямаш как да бъдат изкупени. Слава на тебе, Татко, за твоята безгранична любов към всеки един от нас грешните, за това, че ни дари Сина си, Единродния си Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Сега ти молим, Татко, да отвориш сърцата ни, душите ни, умовете ни за Твоето Слово, за да може всеки един, който слуша, да разбере това, което имаш да ни кажеш днес. В името на Исус се помолихме. И нека всеки да каже амин. Знаете ли, че когато понякога се чувстваме забравени от Бога и започваме да се притесняваме за нещо, с което не можем да се справим, по този начин викаме проблема при нас. И вместо да се освободим от този проблем, ние се задълбаваме по-дълбоко. А това по никакъв начин не ни помага, защото по този начин викаме дявола в живота си. Не сте ли забелязали, че в областта в живота ви, за която не се притеснявате и не мислите,
Там сте най-благословени. Какво имам предвид? Когато не се притесняваш за нещо в твоя живот, там най-добре, че се подреждат нещата и си казваш, де да беше и в другите области на моя живот така. Що се получава така? Значи ли, че Бог иска да бъдем напълно задоволени във всяка една област от нашия живот? И това е една от основните негови цели. Но благодатта му в нашия живот е привлечена от съмненията, от нуждите ни, от ограниченията ни. С други думи, от слабите страни в нашия живот, а не от силните ни страни. Точно това е причината, поради която сме най-благословени в тези части от нашия живот, в които има най-малко притеснение и съмнение. Кажете амин на това. Така че не трябва да търсим причината за нашите проблеми в Бога, а в самите нас. Бог инициатира нещата да се случват, но дяволът е този, който прави нещата да не се получават. Защото съмнението, неверието, скептицизма са от дявола, а не от Бога. Нека се върнем назад във времето, когато Моисей беше роден, и си припомним какво се случи тогава. Фараон заповяда всички еврейски бебета, които бяха родени по това време, да бъдат хвърлени в реката, за да станат храна за крокодилите. Помните ли се какво точно се случи тогава? Поставете се на място на тези майки, които е трябвало да се разделят с рожбите си по този начин. Всяка от тях се е мислила, че е родила детето си в най-неподходящото време, в което може да се роди дете. Но това бяха лъжите на дявола, защото той знаеше, че се е родил водачът, който ще спаси цял един народ от робството. И Бог инициатира това да се случи, и тогава все още това не беше видимо и никой не знаеше, че водачът, който ще спаси Израил от робство, е роден. Но дявола знаеше и той се опита да убие водача и го правеше толкова явно и видимо. Но когато Бог реши да направи нещо, нищо и никой не е в състояние да спре планът на Бога. Амин. Същото се случи и стотици години по-късно, когато в една тиха нощ в Витлеем се роди царят. Той не беше роден, за да стане цар. Той се роди като такъв, като цар. Кажете амин на това. И тогава никой не знаеше, че се е родил царят на царете и Господ на господарите, защото Бог инициатира това да се случи. И в небето ангелите се радваха на това раждане. Но на земята все още никой не знаеше, освен няколко вчера, на които се яви ангел от Бога и им каза благата вест. И когато цар Ирод разбра, че се е родил юдейският цар в Витлеем, спомните ли с какво направи той? Еми той се смути и с него и цял Ерусалим. Какво означаваше това? Еми нищо друго, освен че беше се причастнил да не би този юдейски цар да му отнеме короната и поради тази причина всички юдейски момчета на възраст до 2 години бяха убити. Юдейските майки, които имаха малки момчета, как са се чувствали тогава, помислете си. Това трябва да е било най-неподходящото време, в което те са родили дете. Но дявола знаеше, че се е родил юдейският цар, спасителят на всички, които ще повярват в него. Ето отново дявола се опита да спре планът на Бога, но не успя, защото Бог знаеше какво ще се случи преди то да беше се случило и вече беше замислил спасителния план, който като предупреди Йосиф да вземе младенеца и Мария и да бяга в Египет и по този начин да предпази месията. Това не ви ли кара да се замислите? Цял един народ беше спасен от египетското робство, което трае 400 години. Сега младенецът Исус трябваше да бъде скрит в Египет, за да не бъде погубен. Замислете се, приятели, защо Бог скри Исус в Египет, където Моисей изведе народа от робство?
Когато Моисей се роди, той се роди в Египет, нали така? Когато Исус се роди, той беше роден в Юда, Витлеем. Моисей беше заплашен със смърт от фараона, още като бебе. Исус беше заплашен със смърт още като бебе от Ирод. Моисей изведе и по този начин спаси израелския народ от робството им в Египет. Исус дойде, за да спаси целият свят, всички хора на земята, които повярват в Него. Моисей изведе народа и по този начин ги спаси от робството им в Египет. Исус беше спасен от заплахата на Ирод, като Йосиф и Мария бяха изпратени заедно с младенеца от Бог в Египет. Нека да помислим. Всички знаем, че Египет е преобраз на света, от който Моисей изведе израелският народ. Но въпреки това, Бог изпрати Исус в света, за да бъде спасен от ръката на Ирод. И сега стигаме и до Откровението, приятели. 1 Йоан 3 глава, 1 стих. Вижте каква любов ни е дал Отец, да се наречем Божии деца. А такива и сме. Затова светът не познава нас, защото Него ни позна. Виждате ли, защо Исус беше изпратен в света, т.е. в Египет? Това беше посланието на Бога към нас, че светът няма да го познае. Бог го пророкува, още когато Исус се роди, беше изпратен в Египет, че няма да бъде познат от света. По този начин Бог ни казва, че дава на света сина си, но света не го позна. Знаете ли защо Бог свързва Моисей с Исус? И защо началото на техните животи си прилича, т.е. дявол се опитваше да убие и двамата почти по един и същия начин? Сега ще го обясня. Всичко се свежда до един единствен стих от Новия Завет. И стихът се намира в Евангелието на Йоан, 1 глава, 17 стих. Нека да го прочетем. Понеже законът бе дарен чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исус Христос. Виждате ли, приятели, какво е общо между двамата? И какво разбира се ги различава? Моисей им даря закона, а чрез Исус Христос дойдоха, ни казва Библията, благодатта и истината. Моисей им даря закон, чрез който никой не може да се спаси. Защото не се намери ни един, който може да изпълни закона. Няма нищо грешно в закона, защото закона е свят. Но закона не може да те направи свят. Закона също е праведен, но закона не може да те направи праведен. Защото Библията ни казва, че ако се грешиш само в една точка от закона, ти ставаш виновен за всички останали. При подарената на благодат на Исус е точно обратното. Ти правиш едно единствено нещо. Тоест, вярваш в този, който ти подарява всичко това и получаваш всичко останало. Амин. Затова Библията казва, благодат и истина дойдоха чрез Исус Христос. Тоест бяха сервирани на нас от самия Него. Нещо, което ти се дава даром, за което не трябва да правиш нищо. Защото ако трябваше да правим нещо, за да получим благодата на Бога, то тогава нямаше да бъде благодат, а по-скоро повторение на закона или по-висша форма на закона. Амин. Римляни 6.14 ни казва, защото грехът няма да ни владее, защото не сте под закон, а под благодат. Основната задача на закона беше да изисква. Основната задача на благодата е да снабдява. Кажете амин на това. Той взе нашето място на кръста. Ние взехме Неговото място в праведността. Ние, които нямахме нищо общо с праведността на Бога, сега станахме праведни чрез Него,
А той, който нямаше нищо общо с греха, сега стана грях за нас. Той не заслужаваше да стане грешен заради нас. И ние не заслужавахме да станем праведни чрез него. Затова Господ каза: незаслужено благоволение получавате чрез Сина ми Исус Христос. Сега всички проклятия на закона, които бяха за вас, защото не се намери един праведен, отидоха при него на кръста, а цялото благоволение, добротата и благословенията, които бяха за него, сега са наши. Амин. Така че той получи това, което ние заслужавахме, а ние можем да получим това, което той заслужаваше чрез нашата вяра. Това е размяната, която направи Исус заради нас на кръст. Галатяни 3:13 и 14. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас. Защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така че благословението, дадено на Авраам, да дойде чрез нас, чрез Исус Христос, на езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. Така че Исус направи размяната на кръста и стана проклет за нас, за можем ние, които вярваме в Него, да получим благословенията, дарени на Авраам. Амин. И тук става въпрос точно за нас, езичниците. И ако някой се съмнява, че е наследник на Авраам, то Бог ти казва, че ти си такъв наследник си на Авраам. И не го забравяй никога повече. Галатяни 3:29 ти го казва: и ако сте Христови, то сте Авраамово потомство, наследници по обещание. Кажете амин на това. Що Бог ни казва, че всичко добро идва от Исус, Неговия син. Замисляли ли сте се за това? Защото само чрез Него има спасение и вечен живот. Добин? Сега ще чуете нещо, което ще ви изненада. В Псалом 133 Давид го пророкува още 1000 години преди Исус да се беше родил. Нека да видим какво ни се казва там. Ето колко добро и колко е угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което стичаше по бърдата, Ароновата бърда, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като хермонската роса, която слеза по сионските хълми, защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Нека да видим какво ни казва тук Давид. Колко е угодно да живеят братя в единодушие и да спазват законите на сърцето, които Бог им е отредил в живота. Угодно като мирото по главата на Арон, което е прообраз на помазанието на Святия Дух, което се стичаше по главата на Арон, по брадата, по тялото му. Замислите ли се за какво иска да ни каже Бог с това? Че ние сме тялото, а Исус е главата на църквата Христова. Виждате ли сега откровението в този псалом, който се състои само от 3 стиха? Когато главата е помазана, тогава и тялото ще бъде помазано. И когато тялото е помазано, тогава всичко става единодушие и мир, което точно е преобраз на тялото Христово, т.е. църквата Христова. И тогава идва и благословението, вечният живот. И това е пророкувано от Давид 1000, а може би и повече години преди Исус да се беше родил. Кажете амин на това. Хвалете Бога. Какъв велик Бог си имаме, слава да бъде на святото му име. Бог ни изпрати Исус, за да бъде глава на една нова човешка раса. Расата на благодата и истината. Всеки един човек на земята може и има законното право да се причисли към тази раса, чрез вяра в Исус Христос, братя и сестри. Когато Адам, първият човек, се греши, Бог го прокле, като каза:
Битие 3 глава 19 стих. С пот на челото си ще ядеш хляб, докато се върнеш в земята, защото от нея си взет, понеже си пръст и в пръста ще се върнеш. Сега нататък каза Бог, защото си грешил пред мен, с пот на челото си ще изкарваш прехраната си, с пот на челото ще получаваш нещата, от които се нуждаеш. Така че от тогава човекът беше покълнат да се изкарва с пот прехраната, защото не послуша Бога. Сега си припомнете, как когато Исус се молеше на Елианския хълм, преди да бъде разпънат, как се молеше и какво се случи тогава? Лука 22 глава 44 стих. И като изпитваше мъка, молеше се усърдно и потъм остана като големи капки кръв, които капеха на земята. Вижте ли какво се случи тогава? Когато той се молеше, това, което Адам направи в Едемската градина, Исус го завърши на Елионския хълм. Исус се почеше с кръв и заради изкупителните способности на неговата кръв, той изкупи всички нас от проклятието на това да едем хляба с пот на челото. Кажете амин на това. Защото сега и капките кръв, които капеха на земята, освободиха също и земята от проклятието, с което Бог прокълна земята. Така че сега ние стъпяме върху благословена земя. Заради кръвта на Исус, която капеше по земята. Амин, слава да бъде на Бога. Йоанна 1.14. И Словото стана плът и живя между нас. И видяхме славата му, слава като на единородния от Отца, че беше пълно с благодат и истина. Това е Словото, това е Исус, който живее между нас, който стана проклет заради нас, който понесе нашите грехове, нашите болести, нашите немощи, за можем всички, които вярваме в Него, да имаме вечен живот в отвъдното и благословен и изпълнен с мир живот, докато сме тук на земята. Благодаря ви, приятели, че бяхте отново заедно с мен и наистина се надявам, че сте били благословени от това, което чухте днес. Ако това, което сте чули, ви е докоснало по някакъв начин, то със сигурност сте били докоснати от Бог и от Неговото животворно Слово. Нека всеки да каже амин, слава на Бога. Пожелавам ви един прекрасен коледен празник, защото Той наистина е такъв. Амин. И нека цялата слава да бъде за Исус, нашият Спасител. Амин и амин. До нови срещи, приятели. Бъдете благословени.